едно така публично изявление да направя, приятели, че доста хора ми звънат и да не обяснявам на всеки. Точно за един ден свършиха HP-тата. Имахме няколко бройки, които пуснах на промоционална цена вчера. Така че който се обадил се. Йогите имаме 2 броя. Единият уж е резервиран. Някой днес щял да минава да го взима. Така че има един брой йогичка, но все пак имаме доста алтернативи. Така че ако някой има така нужда от работна станция, от геймърски лаптоп или геймърски настолен компютър и всякакви други, може да се свържи с мен на координатите, които ще оставя точно след тази дума.